За всички от YouTube, аз съм Даваско 113 и това ми е първия React клип. Какво означава? Да гледаме ни клипове и къде React. Естествено. Абе, изразявам си мнението горе-долу. Така, този се нарича SFM Pink. Гледах един друг човек реактва на него. Няма значение. Вау. И какво трябва да се случи в този лайнян клип? Тук няма нищо, Това ще е тъпо приключение. Да го пуснем. Може поне музиката да е гадна. До някъде е много страшна. И виждаме... О, шит, какво това е? Нещо като пони. I think... Hello! Умадло. Не, това не съм аз тука. О, фак. План Б. Какво ще стане са? Добре. Изкара ми! Keep calm. Щях да получа инфаркт. Представяш ли си за какво става дума? Настрахнах. Това беше най-страшният piece of fucking shit. И другите хора. Това не го очаквах. Просто аз си умрях тука. Мисля, че току-що умрях или нещо такова. Не знам. Мисля, че си умрях току-що. Как изкрещя само и се въртеше. Превод. Кутре. That scared the living crap out of me. Това ми изкара ангелите буквално. Направо. Бе! Добре, това беше моето първо React видео. И айде, чао!